видим какво ще стане. Много съм бледа. Това е стърчащото ухо. Няма значение. Така. Здравейте, както виждате, седя си в леглото. Може и да не виждате. Няма значение, ако не виждате още по-добре. И снимам на предната камера на iPhone. Не знам какво точно ще стане, ама ще видим, да. И другото, което е. Това е първото видео, ако не знаете, вече знаете. И със сигурност гледам повече в телефона, отколкото в камерата. За сега. Днес съм решила да ви покажа някои от ежедневните ми продукти. Горе-долу, не всичките. От време на време сменям точно какво използвам. Много зависи къде отивам или в какво настроение съм. Такива неща. Добре. Това ми е ежедневният десер за момента. Малко е малък, защото е много пълен. Не знам дали ще го видите. Много е пълен. Може би ми трябва малко по-голям. Може би не се виждам цялата. Няма значение. Така, да започваме с основа. В момента използвам буржуа. О, много е светло. Както и да е. Healthy Mix Serum. Днеска си го слагам за трети път. И не съм много очарована, честно казано. Ще се опитам още малко да го харесам. И ще видим. Ще разберете. Бога ще разберете. За коректор имам няколко в момента. Това са трите, които използвам в момента. Ох, ето това. Това са на MAC Pro Longwear, на Maybelline Instant Age Rewind и на Essence Camouflage Full Coverage Concealer, което изобщо не е Full Coverage, ама няма значение. Как ги ползвам? Този на MAC използвам повече, ако имам някакви пъпки или нещо за прикриване повече по лицето. Гледам да не го слагам много около очите, защото малко е сух. И по принцип ми е малко тъмен. В момента имам малко тен. Това ми е малко тен. Нали? По принцип е доста по-бяла. Така че в момента е окей. Но по принцип ми е малко тъмен. Instant Age Rewind е много хубав. Както всички го хвалят, естествено. Е много хубав. Естествено, не се предлага в България, освен онлайн. Мисля, ама не съм точно сигурна дали там се предлага. Откъснах му гъбата. Не знам дали може да видите. Е така, ще се опитам да ви покажа. Ох, ето. Така. Откъснах му гъбата, защото не ми върши работа. По-добре така. Много хубаво прикрива около очите. Много хубаво прикрива и по лицето. Супер. Не с камуфлаж. Много ми се иска да ми е много любим, ама не ми е много любим. И става за около очите горе-долу, защото на мен лично много ми се събира под очите, независимо с пудра, дали ще сложа четка, дали ще сложа с пухче, с гъба, бейкинг, няма никакво значение, събира ми се в линиите около очите. Ама горе-долу го ползвам от време на време. Добре, по-натам пудри. Имам няколко пудри, които ползвам в момента. Едната е на Dior. Capture Total Bright Light 001 цвят. Capture Total само. Да. Не я използвам единствено около очите. Първо, защото е такава брайтнинг.
В смисъл много е светла. Дори и за мен е много светла. Може би ще я видите евентуално. Ето така. И е много финна и е много лека. Т.е. не матира много. Леко има брайтнинг. Ама лекичко. И е много светла. Просто е много светла. Няма, дори и когато съм най-светла, тя пак е много светла. Но си я използвам под очите. Тази, която използвам в момента на лицето е Stay Matte на Rimmel. Всички сте чували за нея. Моята на нищо не прилича вече. Ето така. Предполагам всички я знаете. Цвета е 001 Transparent. Мисля, че имате няколко други цвята. Не съм сигурна. Аз предпочитам да е прозрачна. Матираща, много хубаво. Друго. Няма да ви показвам всичко, защото не всичко използвам често. Има някои неща, които съм ги сложила с идеята да ги използвам, но пак не ги използвам, така че няма изобщо да ви ги показвам. Няколко спирали, които използвам в момента. Са ето тези трите. Ето тези трите. Това ми е любимата от тези трите със сигурност и любимата ми от много време насам спирала. Тоест много отдавна не съм срещала толкова хубава спирала в другерията. На Essence Lash Princess зелената. Не знам дали се отличават по нещо друго, освен по цвят Lash Princess-ите. Като име става въпрос. Четката е ето такава. Стандартна четка. Не е силиконова. На мен ми харесва. Особено за цената си е супер. Единственото, което не ми харесва е, че през деня ми се отбелязва ето тук долу под веждите. И леко ми се размазва отдолу. Не много, но се случва. Другата Lash Sensational Luscious with Oil Blend. Честно казано, в началото много ми харесваше. Мога да се сработи с нея, но ми е прекалено трудно и ми изисква прекалено много усилия. Предпочитам да не отделям толкова усилия само за да си сложа спирала. Не бих повторила, със сигурност не бих я купила пак. Има още малко, може би ще я доизползвам, може би ще изхвърля. Ще видим. И най-новото, което си купих миналата седмица, на Maybelline пак, The Colossal Big Shot. Слушах много по американските блогове. По-скоро по американските влогари. За нея, че била много хубава, че е била най-хубавата спирала на Maybelline, не знам какво. Не съм сигурна за момента. Изглежда ми много суха, което е странно при положение, че си я използвам ще използвам 2-3 дни, не повече. Може би още не се разработила, примерно. Имам надежди, но ще й дам още шанс. Не я отхвърлям все още. Какво друго да ви покажа? Любимия ми хайлайтър стик на Lums. Да? Много го обичам. Ако четете блога ми, сигурно сте виждали поста за него. Не мога да ви го покажа в момента. Въпреки, че в момента е светло и би трябвало повече да го виждате. Не знам дали ще го видите. Кремообразен хайлайтър. Най-любимия ми. Леко розов. Седи, да речем, перлено на скулите. Не прекалено блестящо. Но на мен не ми харесва прекалено блестящо, със сигурност. Особено за през деня. Ето това нещо също ми е едно от много любимите ми неща за ежедневието. Пак е на Maybelline, Color Tattoo, Creamy Beige 08 цвят. Сега ще ви покажа как изглежда. Ето така изглежда. И ще се опитам да ви покажа как изглежда на кожата. Мисля, че този цвят беше от някоя колекция. Creamy Matte. Няма значение. Матов трябва да е, няма блестящи частици в този цвят. На мен ми харесва. Много е семпъл. Аз не обичам сенки
ежедневно. Така че това ми е много удобно. Хареса ми, много лесно се блендва, така че е супер. Единственото, което понякога ми създава проблем, е, че може би с една идея засилва размазването на спиралата на клепачите. Така, за вежди, както виждате, имам много силни вежди. По принцип веждите ми са гъсти и тъмни. Винаги са били. Не винаги. От тинейджърските ми години насам по-скоро станаха. Като бях по-малка, не бяха толкова тъмни, бяха доста по-светли. По принцип имам микроблейдинг на веждите. Правене преди малко повече от една година. Вече е на съвсем последни издихания. Ако искате, мога да направя видео за този експириенс, ако ви интересува. Съжалявам, ще се опитам повече да гледам в камерата. Но дори с микроблейдинга аз лично предпочитам да си ги засилвам през деня. Не винаги, но понякога. Особено ако си сложа малко повече грим. В момента какво ползвам? Първото нещо, което ползвам е такова обикновено спули. Чиста за спирала, чиста. Другото, което ползвам, нещо, което харесах много, сега не съм сигурна дали го харесвам толкова, ама пак е горе-долу едно от най-хубавите, които съм ползвала, е на Essence гел за вежди Make Me Brow. Аз използвам със сигурност по-тъмния цвят Brownie Brows. След такава миниатюрна четчица и с фибри. По-скоро леко оцветява и попълва, отколкото да задържа веждите във форма. Няма много силна фиксация. Най-новото, което ползвам е на Maybelline Brow Precise Micro Pencil. Предполагам сте чували за този тип молеви. От едната страна има четчица, която за мен лично е малка, но е окей. От другата страна е молева, който е много фин, много тъничък. Сега ще ви покажа какви линийки прави. Ето такива. Добре, да не изглеждат много тънички, ама много фини. За съжаление, това е единствения, който съм срещала за момента на другирения пазар. Поне тук, нали, в България. Мисля, че NYX имат такъв. Не съм сигурна дали го имам в България. За сега не съм посещавала щанда на NYX. Обмислям го, ама ще видим. Окей, на мен цвета ми е добре. Малко по-кремообразен е, отколкото аз предпочитам. Аз предпочитам да е малко по-сух. Но в сравнение с повечето молеви за вежди на другия линия пазар е добре. Окей, става. Така, друго, какво да ви покажа? Ружа, който в момента ползвам. Не знам дали да ви го показвам, защото всъщност е лимитирана. Беше лимитирана серия отдавна в Estée Lauder. Затова и в такава опаковка като за тестер. Подарък ми е от марката, още когато работех за бранда. Каза се Plum Nuance. Преди няколко години беше, честно казано, не го ползвах дълго време. Съвсем отскоро почнах да го ползвам. Сега ще ви покажа горе-долу какъв цвят става смесен. Къде да ви покажа, вече не знам. Ето тук, ако може да видите. Не се вижда много добре. Не се вижда изобщо, няма значение. Розов нюанс се получава. Седи много свежо. Аз това харесвам, че седи свежо. Матов е. Матовите ружове по принцип не са ми любими, но този седи добре. Бронзата, който ползвам в момента, също е по такъв вид. Съжалявам, че е малко мръсен, даже доста мръсен. Но това също е такава бронзираща пудра на Estée Lauder. Пак казвам от когато работех в бранда. От серията Bronze Goddess. Това е
Light. Това е най-светлия нюанс. Харесва ми, но ми е една идея по-оранжев. Бих предпочела малко по-пепелив. За момента го използвам и го използвам от известно време, но по принцип бих предпочела да е малко по-пепелив. Сега съм си поръчала нещо от Colourpop. Днес. Ще видим кога ще пристигне. Когато пристигне, може да ви го покажа. Така. И колко неща? Последни 2 неща ще ви покажа. Другите на дъното няма да ви ги покажа, защото почти не ги използвам. Едното ми е MAC Soft Talker Paint Pot. Много е хвален. Мисля, че има за какво да е хвален толкова. Слагам го, когато не си слагам на Maybelline камертата. Слагам Paint Pot-а и слагам леко от бронзанта или от ружа в свивката. Последното, което използвам е един друг руж. Също, ако четете блога ми, може би сте го виждали. Това е руж стик на Golden Rose. Сега ще ви покажа нюанса. Можете да го видите и в блога ми. Предполагам, снимката ще изглежда по-добре като цвят, за да може да прецените. Много е красив. Ако ги нямаше брокатените златни частици в него, ще го харесам още повече. Но имайте предвид, че много не се виждат на лицето. Много е кремообразен, много хубаво седи, цветът е супер естествен, супер лесно се разнася. Много си го харесвам. Използвам го също, но по-скоро го използвам, когато не използвам бронзант. Защото с бронзанта ми става малко too much. Аз не обичам too much. И... Да, това е. Това е, ако искате, мога да ви покажа някои от четките, които използвам в момента и които по принцип използвам за да се гримирам. Любимият ми вариант за нанасене на фондиотен е гъба, със сигурност. Това е гъбка от китайски магазин. Мисля, че струва около 5 лева. И е много хубава. В смисъл много хубава. Много хубаво ми разнася фондиотена. Не съм пробвала бюти блендера. Не мога да се прежаля да дам толкова пари за бюти блендер. Сигурно ще се прежаля. Но за сега съм разумна и мисля, че това се справя перфектно и съм супер доволна за сега. Друга, която също много харесвам, е на Aura Cosmetics. Розовата им гъбка пак такава за лице. Тя също е много хубава. Много е мека. По-мека е от тази. Но тази също е от по-меките. Има някои, които са много твърди, които не ми харесват. Не, че не ми харесват, в смисъл не правят нищо. Изобщо не си вършат работата. Пудра си нанасям със тази четка. Тя е knock-off на тази голямата четка за пудра, която е на Real Techniques. Мисля, че не от AliExpress, от някакъв подобен сайт на AliExpress съм я купувала. Също я има в блога в Haul. Преди година и половина-2. Никакъв проблем, перфектно се държи. От време на време дръжката се размества. Или беше не ето тази. Тази е по същия начин. Копия на Real Techniques. На тяхната стипелинг бръш. Ето на тази мисля, че... Да, малко. Няма проблеми, мен това не ми пречи. Нанасям си и бронзанта с нея, и ружа с нея. Защото нанасям много леко, много финни слоеве. Мога да сложа колкото искам, без да прекалявам. И мога да нанеса още, следователно, ако не ми е достатъчно. Мисля, че това са нещата, които използвам за ежедневния ми грим в момента. Пак казвам, ще видим с фондиотен дали ще се разбереме. Още го изпробвам. Много искам да го харесам. Ама не съм сигурна, че ще го харесам. И така. Не знам дали ще ви хареса видеото ми. Може би няма да ви хареса, защото е супер аматьорско за момента. Ама мисля, че с времето ще стане по-добре.
и не знам какво ще стане с качеството на iPhone, особено за звука, идея си нямам. Предполагам, че може би е прекалено светло, предполагам, че всичко ето това е прекалено разсейващо. Трябва да започнем от някъде. Така че очаквайте скоро пак някакво видео, ако това ви харесва, разбира се.